След един час трябва да пея и ме боли гърлото. А това е домашна ракия. Сега ще я сгреем. Ще изложим мед и ще се лекуваме. Така. Първо да си направя кюфтенцата, Майя. Имаме го! The light in fighting duels. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our terms in the end. Тук пеем Shallow на Лейди Гага и Брадли Купър. Обаче YouTube каза Нали се сещате как звучи? И такива работи. И после припева. I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash to the surface where they can hurt us. We're far from the shallow now. И такива работи. И после in the shallow, in the shallow. И така, и така. И до края. Защо сега кажи? Току-що се изнесох. Забавно е. Да се изнасяш и нанасяш. Много е забавно. Така. Така. Да. Галевнице. Галевнице. Ами аз май отивам на палатка. На здраве! Добро утро. Някой се къпа в морето. Вместо самата ще си я правиш ти. Ловиш ли риба? Не се знае, не съм влязъл, не съм видял. Момчетите отиват за обяд. А това май най-първото да е дебелото. Опитвахме от няколко. Да, бе, ти е най-новите. Еска и луканка. Топ. Оле, майко.
Не знам как може да стане по-хубаво тук. Добро утро. Умрем ли гладни, ако трябва да се издържаме с риболов? Вадия. Дай да я видя. Къде е ножа, да? Аз вече я пипнах. Въпросът е: това какво е? Кое? Хевер ли? Не, това е мъжко. Мъжко? Да. Да. Яде ли си? Яде са ме. Всички са гладни. Искат просто да ядат. Те с моя. Точно преди джапа ги се да събрах. Опа! Да. И някакъв waterbender ли? Да. Виж как се замаскира, че няма вода тук. Шушана! Дай да я окачим сега. Но Дарица закуската. Буба, идвай да ядем! Жадна е. Сладко оставим. Не.
пища шапка. Мгм.